Как се ученици? Пепи, изглеждаш много добре днес. Ма нещо не ми харесва, че си седнала там. На първия чин. Не. Вземи си само христоматията и пособията и на първия чин. Много по-добре ти е тук. Да си ми под ръка. Хайде да направим още няколко размествания. Йоана, на третия чин. Вие двете нали се разбрахме, че няма да седите повече заедно? Седете. Какво правихме миналия път? Докъде стигнахме? Ми харесва мълчанието. Какво трябваше да направите за този час? Точно така. Прочетохте ли произведението? Сега ще проверим колко сте го прочели. И най-вече колко сте го разбрали. Този материал е изключително важен. От сега, ако имате дупки, смятайте, че на НВО-то... Няма да се справите. Хайде сега да видим. Всички да си отворят христоматията. На страница 76. Какво говорихме за епопея на забравените миналия път? Момичетата на третия чин. Къде са ви учебните пособия? Аз казах ли ви, че трябва да идвате подготвени за моя час? Поне една христоматия на чин. Какво значи ще гледам от телефона, госпожо? Знаете, че събирам телефоните. Веднага всички телефони тук на бюрото пред мен. Следващия път направили забележка за телефон. Че трябва да дойдете с родител и да си го вземете от директора. Хайде да не започвам с изненадите, защото съм си подготвила. Да се върнем на Иван Вазов. Днес ще се занимаем с произведението Левски. Какво разбрахте от произведението? Хайде да погледнем във втора строфа. Има изключително силно присъствие. Погледнете четвърти стих. Че не таз килия извожда нататък, че и света шумен, пътят е по-кратък. Какво разбирате вие под тези тежки думи? Какво искал да каже авторът? Иване, седиш ли? Къде се намираме в момента? Ти прочете ли произведението? Ами убеди ме, че си го прочел. Виждате ли колко е силно? Виждате ли колко е дълбоко? Тук героя какво иска да ни каже? Лирическият говорител. Казва ни, че не е време за молитва. Време е за действие. Това е изключително важно. Без това знание, вие няма как да разберете какво да напишете в тезата. Така че искам всички да си запишете. Подчертайте го. Не е време за молитва. Запетая. Време е за действие. Направо настръхвам, като го чета това нещо. Вие как се чувствате, когато слушате тези велики слова? На патриарха на българската литература. Какво разбирате ви от литература? Никой от вас не е прочел произведението. Сега до края на часа ще го преписвате. Който не го препише, ще получи двойка. Това е неуважение. Днес ви казах, че имаме литература. Литература! Как не ви е срам? Вие сте невъзможни. Вашия клас е невъзможен. За какво идвате вие на училище? Вашите родители за какво са ви пратили тука? Аз за какво влизам във вашия клас? Оценките, Са отражение на вашите знания. които са под кота 0. Вие сте срам за моето име. За домашна работа. Искам да напишете теза от Одата Левски. Разбрахме ли се? Който не я напише, ще отиде на поправка. Имайте късмета да влезете в час. Без написана теза. Ще ви се щъжни живота.